На специалната за клубната телевизия, преди гостуването на ЦСКА в София, разговаряме с мощния тренер на Бело Левон Абкарян. Господин Абкарян, Бело е сигурно на победния ход. Какво е настроението в отбора? Определено настроението е много добро. Тренират много сериозно момчетата. Знаем, че този матч в София ще е много тежък, много труден, срещу един много стойностен отбор. Готвим се съвсем отговорно и сериозно. Бело, няма победа в София в шампионата на матча срещу ЦСКА. Имаме ли сили утре това да стане факт? Аз мисля, че имаме сили. Момчетата са показали много пъти, че може да победят всеки един отбор в А група и точно за това отиваме в София. На базата на футболни качества, на това с което сме запознали отбора, начин на игра на ЦСКА, на тези неща ще разчитаме и най-вече на нашите силни страни. Още един път казвам, отиваме за победа. Както казахте, тежък двубой предстои. Кое е нещо, което най-много ви притеснява? По принцип, ако искаш да побеждаваш, не трябва нищо да притеснява. Най-вече трябва да се съобразиш с много силните страни на отбор на ЦСКА. Това не е толкова отбор, който беше в началото. Запознали се футболистите, нищо не да притеснява. Отиваме да играем в футбол. Какво е състоянието на контузените? Всъщност има ли някой шанс да играе утре? Мисля, че няма някаква промяна от миналата седмица, състоянието е също на футболиста. Добре, благодарим. Благодаря.